Лея и Яна тръгват по Америка, част 1. Здравейте, ми Захарчета. Днес ще ви заведем с нас на едно невероятно пътуване по Америка и Европа. Отиваме на August Execs. Здравейте, аз отивам с Яна на August Execs и съм много доволна. В момента сме в Мюнхен. Заповядайте с нас на това прекрасно приключение. Стоим на летището от около 4 часа и сега отиваме в Чикаго. Така че ще се видим там. Добре дошли в моят скромен дом. Здрасти, мерси много. Заповядайте, нека ви разведа малко. Нека ви разведа. Тук е моята невероятна баня с плъзгаща се врата. Това е водоларът ми с страхотни LED светлини, които вкарах сама, напълно сама. Салфетки, тоалетна. Стига снима тоалетната. Невероятната ми душ кабина, на която, ако забелязвате, чучури от едната страна, но душа е от другата страна. По някаква причина. Това няма да го коментираме, прощаваме. Туалетната хартия също се намира под мивката, а не до туалетната. Американска му работа, какво да ви кажа. Сега нека продължим към всекидневната. Тук е огледалната ми стена. Чакай да проверим дали. Така. Двете ми легла за двете ми персоналитита. Моят телевизор плазма. LG. Както виждате, Good evening, Яна. Смисъл. Ние сме си. Това тук ще се бъде. Тук ще, между другото. Good evening, Яна, той е специално за мен направен. Чакай, за как става? Няма. Персонализиране. Къде е Лея? Да, персонализиране телевизора. Фън факт, ако имате телевизор LG и го разглобите целия, на батерията му пише Яна. Пробвайте го. Обещавам ви. Сега нека ви покажа нашата кухня. Нашата кухня е отко. Нашият кухня. Тук имаме чайчета, кафенца, чашки, сметанка, захарчета, кафенца ти казвам. Ти не можеш да слушаш да говоря, че просто от едното ухо и през другото. Това беше моя рум тур. И сега ще помоля за малко privacy, please. Добро утро! Днеска е втори ден на August Execs и сме на бизнес мири. Много важни са часове. На предния ред са ни сложили. В смисъл, ние сме най-отпред. Ние сме точно пред айборда. Казаха ни да сме бизнес casual. Това правим и ние. Да. Ще ви апдейтнем. Имаме мед. Да, мед от ресторанта. Мед в бурканче. И най-важно Судоко! Всъщност това, което се случва тук, е, че ние сега ще гласуваме и ще подновяваме Конституцията и мошени. Общо взето малко наподобява избори. Не точно. Не се избират хора. Не се избират хора, избират се legislation. Реално не знам това какво означава. Закони? Да. Чао! Здравейте! August Execs тази сутрин приключи и всички американци си тръгнаха и сега предстои да започне Global Extension за
non-Americans. И ако искате да знаете какво се случва, когато си тръгнат американците, ходим на гол. Ходим на гол. Много по-яко е без тях. Започва... Шегувам се. Но реално започва истинския купон. Да. Започва истинския купон. И сега се скепим. Вижте какво имам. Ето я, това е алума от AJT. Уоу! Здравейте, уважаеми! Здравейте, мили наши сладки мини-карчета. В момента се намираме в топ 5 от зоопарковете в Съединените американски щати, а именно Омаха Зу. Искам да ви кажа, че тук ние достигнахме някакви смисъл рекордни температури. Ужасно е, не се търпи. Това е около 40 и малко градуса, обаче е толкова влажно. Разбирате ли, аз... можеш да разбереш дали влага има спокойно. Все едно е представете си сауна. Точно като сауна. То е точно като сауна. В смисъл ти, първо, че американците обожават климатик, затова има климатик навсякъде вътре. Ние цяла седмица ходихме по свичери и дънки. Въпреки, че навън е 40 градуса през цялото време. Добре, сега си тръгваме и отиваме на шопинг. Чао! Здравейте! Добре дошли в меката на Съединените американски щати. Центъра на всички градове. Денвър, Колорадо. Пристигнахме тук по път към милата на сладка България. Моя страна, моя България. И сега ядем гнусна американска храна. Полета ни е след 2 часа. Чилваме. 1 час. След 1 час ни е полета. Чилваме. Да се чувстваме добре. Предстои ни 10 часа в полет. Айде, Мюнхен. Не мога да потягвам. Можеш. Айде, това ще са блупърс. Такова, дето е в края и началото на видеята. Нали си сещаш? Да. Здравейте, клашери! Аз съм Слави Клашера. От начало. Здрасти! Аз съм Лея. Аз казвам сега на Олга Стъкзек. Чакай, отрязах ти чувата, дай пак. Окей си. За феновете. Да. Мене, мотото в живота ми е... Keep calm и каквото такова. That's amazing. Poor guy. Are you like doing a... It's a video. Are you comparing me to the meerkats? No. No. I'm not. No, you're not. Hello. Hi. Беше много студено. But spring. Spring. Каза, че не искам да се спрям. Спринг.